48 отбора в надпреварата. Световното първенство през 2026 ще промени играта както за спортните фенове, така и за залагащите. Ако все още не сте поставили залог, не се притеснявайте. Ще ви преведа през най-важното, за да сте готови за началния сигнал. Винаги препоръчвам Bet365 за големи турнири, заради тяхната надежност. Кликни на линка в описанието, за да активираш акаунта си с всички бонуси, безплатни залози и промоции. Ще оставя карта тук горе с пълни инструкции, стъпка по стъпка за регистрация, в случай, че имаш нужда от помощ. Отидете в секцията за футбол и намерете специалното меню за световното първенство. Нека анализираме една класика – Англия срещу Хърватия. Изборът на победител 1x2 е най-лесният начин да започнете. След като кликнете върху вашата селекция, фишът за залози ще направи изчисленията вместо вас, показвайки ви точно колко можете да спечелите. Освен крайният резултат, можете да се потопите в специални залози – пропс, като голове на играчи или общ брой показатели в матча. Просто помнете да пазите банкрола си. Използвайте линка в описанието на видеото, за да създадете своя акаунт по сигурен начин и да активирате всички промоции. Успех!